Ето го, господин Кристиян Таков. Доцент Кристиян Таков. Кристиян Таков, доктор по право. Преподавател по гражданско право в Софийския университет. Здравейте, добре дошли. Държавността е усещането за смисъл от това да живеем заедно на едно място с още няколко милиона души. Закон не се прави за конкретна ситуация, за конкретен човек. Закон се прави въз основа на принципи. Моралът е поставен на нечовешки изпитания в България. Път не се дава на добрите, в България се дава път на удобните. Най-спокойният е неспокоен човек. Юрист, преподавател, един от най-светлите герои на българския преход. Той беше въплъщение на желанието на цяло едно поколение да види света в България по-справедлив. Желю Желев в книгата си "Фашизма" казва за зависимостта между некадърника и тоталитарната система. Некадърника я поддържа, защото знае, че при никоя друга система той няма шансове, а тоталитарната система се опира на него, защото знае, че на един можещ човек тя няма да намери своята опора. Имаше вяра в своите ценности и изкуството да говориш истината в лицето на силните. Те се страхуваха от него. Вие разбирате ли какво казвате? Да. Хора управляват ви партии, чието лидери са зависими. Това е отчаиващо. Чакай бе, това не се казва. За да не е отчаиващо да не го каже. Да, радикален беше, но беше прав.